Здравейте! Вие сте с първи епизод на Minecraft Emerald. Ето тук живеят търсачите на Emerald. Весела Коледа, гайс. Първо да ви пожелая весела Коледа, въпреки че Коледа мина. Днес е 25 декември. Ето тук ми е коледната лъхичка, която правих по случая празника с малко цветна вълна. Има тостички. Ще обираме подаръците в следващия епизод, сигурно. Тук нямаме гости. Тук е Enchanting Table. Нямаме гости днес, защото Сашката и Гошката заминаха. И мислехме да снимаме първи епизод заедно, обаче изведнъж техните родители им казали, че трябва да заминават при баба си и при дядо си за Коледа. И явно ще снимаме втори епизод с тях. Ето тук е Enchanting Table. Аз вече си енчантнах този меч преди малко. Имаме си стъчивче за отварим. Тук насам има един спаунер. Не мога. Мога да спринтям. Тук насам има един спаунер. Да видим дали са спаунали бокуци. Тук е едното село. Нататък е другото село, където е моята къщичка, нали? Тук има още едно село. Тук пътя води във всички села, направо междуградска магистрала. Ето тук е... Уоу, скелети, крипъри, много лоша комбинация. Аз няма да се забърквам. Ето там е ковачницата, обаче няма много неща. Сега е момента да ви кажа, абонирайте се, слушайте лайк бутона, както казва Гошката. И пожелавам ви весела нова година, защото аз направих тази украса специално за вас, за да може, нали, като първи епизод празнично така да се отнесем. Защото все пак Коледа е важен християнски празник. Даже се опитах да сложа на български да ми е Майнкрафт, обаче нямам за жалост такава настройка на телефона. Също има тук стъкла. Общо взето е това. Тук тя мръдавици не растат много бързо. Трябва да поизпека малко санд и да направя стъкло. Сме някакво такове. Имам още санд. Чакай да го сложим да се пече. Знам, че този епизод ще бъде малко кратък, хора, обаче просто Сашката и Гошката като ги няма и нямам какво да правя и просто общо взето нямам за какво да снимам много. Не знам, епизода ще е около 5 минути, защото първо нямам време много за снимане. Имам малко работа. След това не обработвам видеото и след това ще го качвам. Затова просто съжалявам, че ще е толкова късичко, обаче няма как иначе. Ползих експенси. Чао!